Все още няма яснота дали ще има смяна на министри след ротацията, която се очаква на 6 март. Това заяви и премиерът Николай Денков по време на посещението си във Варна. Той уточни, че двамата с Мария Габриел не са обсъждали имена на министри, а все още оглеждат изпълнението на програмата. Амбицията е на 6 март да бъдем готови с новия кабинет, така че подаване на оставка на сегашния, новия да може максимално бързо да влезе в действие. А вашата позиция? Както казах, не сме обсъждали имена и позиции до момента, така че ще обсъдим те първо. А притеснява ли ви това, което някои политолози казват, че заради цялата процедура с президента, която той пак се намесва, може да се наложат някакви проблеми или... Не мисля, че трябва да има. Ако ние сме готови със състав на кабинета, не би трябвало да има никакво забавене. Отново да кажем, че всяка държава има нужда от редовно правителство. При оценката на кабинета важи ли обществено мнение за дейността, защото някои министри напоследък станаха доста активни, преди това не ги бяхме чували? Разбира се, за всеки един министър е много важно да се свърши работата, но също така е важно и да бъде ясно обяснено на обществото защо се прави едно или друго нещо, така че това е част от работата на министъра. Да, някои от тях се справяха много добре с работата си, без да отделя достатъчно време за обяснения към обществото. Виждаме, че в момента наваксват и с това. Но по-добре е първо да свършиш нещо и после да го обясниш, отколкото да обясняваш и да, така, да търсиш внимание, без да си свършил работата.